Здравейте, мои млади падалани, аз съм Доги и това е въпрос, аз говори с Доги. Епизод 12 и не съм правил епизод от 2 месеца и 5 дни. Какво се прави, случва се. Просто нямах много време да ги правя, но ето го отново тук при вас този дълго очакван клип и днес избрах въпросите, разбира се, най-интересните, които се бяха, така съм се правил. Имаше много въпроси, някои от тях не бяха и въпроси даже, а други бяха дебилни и така нататък. Започваме с, разбира се, с въпросите от YouTube. Sorrow157 ме пита защо лепилото не залепва за тубичката. Защото тубичката има имунитет към лепилото. Don't Now Today ме пита, ако попаднеш на самотен остров и си само ти едно шише Кока-Кола, какво би направил? Първо ще помисля много сериозно за 5 минути какво да направя. Ще изпия колата и ще ходя да си търся храна. Ще правим Bear Grylls Ultimate Survival Style. Дяволчето на 4-4 ми пита, кои са трите най-яки филма, които си гледал. Това е трудно да се каже, но ще го кажем като поредици. Междузвездни войни, Властелин на пръстените. И... Индиан Джонс. Отива към въпроса за Вилок 7. Бекъмън ме пита, какво ще стане, ако се смесят калинка и слон? Нещо средно на ръст. Създава кобот червено на цвят, най-вероятно, на примерно сиво-черни точки, което ще мога най-вероятно да лети с ушите си и ще се храни с банани. Just Name е пита, от кога четеш книги? От както съм се научил да чета, да е кут първи клас, на края на първи клас. Някъде там. ФФС-то ме пита, бундинки или брюнетки предпочиташ? Бундинки. От една година съм с бундинка и сега си харесвам бундинки. Също само една бундинка. Моите приятелка. Така. Саски е долна 357 ме пита. Какво мислиш за хейтерите? Хейтерите са едни такива животни, много комплексирани човечета и доста сбъркани индивиди, които което нещо не им се нрави, го съчитат за недостойно да изобщо да съществува и изразяват дивната си простотия и сирания с даване на отрицателни вотове, с писане на понякога много забавни обидни коментари, с писане на обидни съобщения съобщенията за лична, секцията за лични съобщения в Xbox 7, например. И най-смешното от всичко това е, че модераторите нищо не правят и ти казват, оправи се сам. Вчера имах такъв случай с абонатът Спам Боб в Xbox 7, който мисля, че е един от модераторите. Аз му казах, че човекът вече стига до заплашване с физически тормоз, той ми казва, оправи се сам, можеш да го блокираш. Модераторите, не им се доверяйте. Тихмат от Xbox 7 ме пита, от кога носиш очила? От средата на 7 клас. И Тихмат ме пита, имал ли си куче? Да, като бях малък, някъде 5-10 годишен, имах фокстериер, мъжки, име Каяр. И последно полето 784 ме пита, имаш ли си хоби? Да, имам си. Едното е това, което в момента виждате, правя влогове. Дели влогове, раз всякакви други такива по-смислени клипове. Както знаете, също играя, нали, обичам да играя компютърни игри. И снимам клипове на тях, това също се води като хоби, нали, си слави снимам, качвам ги и хората ги гледат, забравят се and shall one and shall fall. Обичам да пиша разкази, ако се интересувате, мога да ви пратя, имам един блог, където качвам разни разкази. Друго. И да чета книги, като в момента чета тази, Танц с дракони и това е за сега. Това е всичкото за този епизод, мой млади падалани. Надявам се да ви е харесал. Ще
се чуем следващия път. Вие ще ме чуете, ще ме видите. Аз ще прочета вашите, надявам се, хубави коментари. Та, очаквайте скоро от Ледо Юд. Значи побъркал съм се вече. Очаквайте скоро въпрос на Гориз Доги номер 13. И ме боли челото, защото се плеснах. До тогава нека си отбъде с вас.